Три юбилея отбелязва с множество събития през тази седмица училище. Нека да започнем от там, кои са тези три годишнини и разкажете ни за цялата програма за тази седмица в училището. Трите годишнини, това са 130 години от началото на учебно-просветното дело в село Батово, 300 години от рождението на Паисий Хилендарски, 260 години от написването на история славено-българска. Все важни моменти от българската история и от историята на село Батово, едно от най-красивите села в Добруджа. Тук се обучават в училище 105 деца от село Одърци и село Батово. Инициативите, които предприехме по случай празничната седмица в училището, са много и са различни. Включват се всички деца, състезания по кръснопис върху папирус и перо на история славено-българска, юбилейно тържество, изложба от рисунки. Две презентации направиха децата, които ще бъдат представени в петък на юбилейното тържество. И много инициативи, тържествен час на класа, посветен на Паисий Хилендарски. Разкажете ни малко по-подробно за състезанието по кръснопис, което се провежда в момента, продължение на преписана история славено-българска. Състезанието по кръснопис е инициатива на учители по български език от нашето училище. Решихме да го направим върху хартия папирус с паче перо, да могат децата да се докоснат наистина до написването на историята. Как това е станало, да почувстват, нали, миналото на както на нашето училище, така и времето, когато Паисий Хилендарски създава тази малка книжка. Това е по-скоро състезателна част. Желателно е да бъде красиво, да няма изпуснати думи и първите трима, които пишат най-красиво, утре ще ви оценим, ще получат награди, а всички останали ще получат поощрителни награди. Аз съм готова. Държа да отбележа, че в продължение на 10 години деца от училището преписваха история славено-българска в тези празнични дни, свързани с патронния празник на училището. Преписът е съхранен в училището, направен е и сме записали имената на всички ученици от училището, които са участвали в този препис. Сега вече през тази юбилейна година преписът беше завършен. Като директор на училището, на какво най-много държите във вашата работа, най-вече по отношение на децата, тяхното израстване и развитие? Най-много държим в училище не само аз, а целият педагогически колектив на присъствието на децата в училище, за което мога да кажа, че децата от двете села са обхванати, идват редовно на училище, на това децата да бъдат ограмотени и да бъдат достойни граждани на Република България. Също така мога да кажа, че в последните десетилетия всички наши ученици, които завършват училището, всички продължават образованието си. Нямаме деца, които да останат с основно образование. Почти всички завършват следващият етап на образование. Имаме и ученици, които са завършили вече и висше образование, работят като лекари, работят в строителството, в областта на фармацията и други обществени сфери. Това е наша гордост, разбира се.